До май става треньорът на Бароя, Ферарио Спасов. Господин Спасов, какво не достигна на Бароя в днешният ден, за да не загуби тази среща? Ми да... Така не достигна. Не достигна численото равенство по време на матча. Играхме в числено неравенство. Получихме два гола с 10 човека и един гол с 9, когато така, не знам за какво страничния дълго време не пускаше нашия създател да влезе в игра. Загубихме заради, така, за първ път си позволя го кажа, заради неадекватно съдийско ръководство на днешния матч от цялата бригада. И въпреки загубата, аз съм така доволен от характера на момчетата, от така желанието им да дори при този негативен резултат, който се получи, да се върне в матч. Имахме и доста възможности да изравним дори. Така, не съществуваше засада, абсолютно спорен червен картон. Изобщо това, което се случва, не отговаряше на желанието и на възможностите на двата отбора. Просто така по някой път в футболните матчове се прави всичко възможно да се разваля това, което става на терена. Точно това се получи днеска. Но в крайна сметка така динамичен, успорва матч. Загубата си е загуба и няма как да съм доволен от това, което се получи. Признавам се, че за първ път ви чувам да имате недоволство към съдиите. Искам и се да коментирате ситуацията с червеният картон на Иво Иванов. Никой не разбра, никой не знае за какво този червен картон е получен. За какво? Казал му удар без топка. Какъв удар без топка? Къде го видя? Вие го повтаряте, аз сега нямам на представа какво точно се е получило, но доколкото мисля, това е един изключително спорен момент, който така в един период, още в началото на матча, така остава в числено неравенство, което така се отрази по време на самия матч. Така че доста са ситуациите, не искам да влизам в детайли и не искам така да съкрия, нали, това, което направихме и загубихме матча, да съкрия точно заради натежават. Така ние сме доста, как да кажа, разбрани в това отношение. Не взимаме отношение, не взимаме така позиция, но това, което се получава, особено така през този полусезон, ме навява на мисълта, че така има тенденция в ръководството на нашите мачове. Каква е причината за тази тенденция? Аз не мога да си обясня, защото тя не е от днеска. По проста причина, че ни така и преди отбора на Бероя играе и така и побеждава или губи спрямо възможностите, които има. Никога не сме били галеници на някакви съдийски такива отсъждания, но това, което става, така може да ескалира, защото предстоят още по-важни матчи, предстоят баражи и трябва да се вземат сериозни мерки така по обезпечаването на тези матчове. Каква ще бъде реакцията на Бароя? Аз не знам, аз просто казвам това, което ми е, което аз мисля, тук не съм обменял мисли с никой, просто го виждам това нещо, защото насложено на голямото желание и така особено второто по време, нали, по начина по който играхме с 10 човека, така беше едно много добро по време за нашия отбор, но казвам, имахме така субективен фактор, който ни попречи дори с 10 човека да постигнем някакъв резултат в тази среща, който да не е загуба. Искам и се да ви върна преди момента на червения картон. Бароя изглеждаше като отбор, който играеше малко по-дефанзивно в началните минути. Това ли бе вашият замисъл? Не е било моя замисъл това нещо. Просто началото на матча почти винаги така има един момент, в който трябва да влезеш в матча. Много важен матч за отбора на Горна за оцеляване в групата. Така, те имаха някакви така... Бяхме нервни, препряни. Да, истина е, виждам го това нещо. Но 10 или 15 минути не означават 90 минути. Така че промяната в темпото и начина на игра ние го направихме. Просто ни стигнаха така, тези ситуации, които ви казах. Как оценявате шансовете на Бароя в тази група, в която са съперниците и какви ще бъдат целите на вашия отбор до края на сезона? Шансовете са ни добри. Ние имаме добър точков актив, но така,
имаме матч с Пирин, който така ще направим всичко възможно да, да излезем победители в тази среща. За нас друго не остава. И всеки матч в групата, така ние ще търсим максимална изява и точки, независимо, че стартирахме с неуспех, но ние няма да се отказваме и това ще е нашето поведение до такава всички матчове. Благодаря, успех за напред. Благодаря. Чухте мнението на старши треньорът на Берое Ферарио Спасов, който за пръв път си позволи да изрази открито претенциите си относно съдийството в днешния ден и очевидно бе доста разочарован.